Здравейте! През последната година, година и половина, може би две, бях ангажиран да превърна моя макет в мащаб H0 в един макет, състоящ само от БДЖ подвижен състав, БДЖ гара и въобще да съсредоточа всичко върху БДЖ. И въобще не бях обръщал скоро внимание на макета в ZT. Тези, които отскоро познават моето творчество, така да се каже, не знаят, че имам и неща в ZT. В моя видеоканал, по-назад, в старите клипове, имам доста клипове от моите макети в ZT. Но сега реших, докато имам свободно време покри празниците, да отделя време и за макета в ZT. Той се намира отдолу под макета в H0. Голям е 2 метра на дължина и е широк 50 см. Мащаб 1:220. Макета е като... съм го направил като чекмедже да се изтегли навън. Има такива подвижни панти. Сега ще се опитам да го изтегля. Ето това представлява моя макет в ZT. Една елипса с две товарни гари. Тоест едната е специално товарна гара, другата е комбинирана пътнически товарни коловози има. Така сюжета, който е разположен върху макета, е индустриален. Тъй като съм привърженик на товарните влакове, имам само товарни влакове. Пътнически влакове не съм така взел и сложил върху макета. Имам основно 6 товарни композиции. Едната е карго. Другата е швейцарския локомотив SBB 660 с газ цистерни. Основно DB и SBB. Два хеншела имам тук на една от композициите. Немски крокодил, дойче крокодил, маневрени влакове. От другата страна са разположени пак SBB 66 и два немски локомотива. Людмилката задължително. Плюс 212, мисля, че беше този. Направил съм си опит да си направи БДЖ, разбира се, но не съм го развил на този макет. На макета ми в България, който също е в ZT, той също е изцяло в БДЖ. Така че, ако някой се интересува, може да види клиповете от България, които ги имам на моя YouTube канал. Сега бих искал да пусна някои от композициите, за да видите как се движат. Бих започнал с първи коловоз, с карго варианта. Тук са ми коловозите. За това тези микроключета, с тях превключвам коловозите. Другото е за други неща. Управлението съм го разположил отдолу, под макета. Трансформатора плюс ключетата за стрелките. Имам и тук едно депо, което също се отварят автоматично вратите. Разбира се, бързо, нервно, неестествено, но така е направено. Виждал съм варианти да
с по-бавна хидравлика да се прави това, но на мен не ми е зор. На макета са разположени предимно индустриални сгради, фабрички, място за кран, складове, помещения за товаро-разтоварна дейност. Имам тук и терминал за гориво с съответните тирове с гориво и така нататък. Има и едно хале за електрически локомотиви. Контактна мрежа не съм правил. Доста е сложно и не ми се занимава в Z да я правя. Просто си чешам красата с този макет. В България съм направил два големи макета в Z. Единият в клуба, другия по-големия в апартамента. Така че тук си ги направих тези неща просто от глезотийка. Сега да пусна първо карго влака. Този макет не съм го заснел с качествен видеоклип с този телефон. Имам го с старото ми фотоапараче. Сега ще пусна следващата композиция. Сега сте стерните. И това двата хеншела. Бях забравил да превключа стрелката. Така, сега ще пусна Deutsche Krokodile. Стартира малко по-бързо.
тъй като той е на глух коловоз, прибирането се осъществява на заден ход. Така, сега ще пусна SBB 6-6, един швейцарец с българския БДЖ Дункар, зърновози, цистерни и ремаркет. След това ще пусна композицията с Людмилата, с думкари, с въглища, напълнени се с истински абразив, така че вагончетата тежат, затова пък и използвам два локомотива за теглянето на тази композиция. Един локомотив също е почти достатъчен, в някои етапи пребуксува, затова два съм закачил. Интересно е, че Людмилата, за да бъдат спазени така както е на истинските Людмили, разлика в между колосното от разстояние, но от колелата е по-раздалечено от другите, така както е на истинската, и зъбни колела към него няма, така че движат само, теглят само 4 от колелата. И 4 от колелата на другия локомотив също теглят. Това са ми много любими локомотиви. Включих стрелките, те са автоматични. Сега може да пусна и в самото депо. Имам един крокодил, само че е швейцарски.
видите. Това е което искам да ви покажа в основни линии. Още веднъж цялостната към макета. Не го бях снимал до сега с качествен телефон. Това е което иска да ви покажа. Благодаря ви за вниманието.